Здравейте! Вие гледате Светътина и за това Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес ще говорим за германската политика и икономика и новите разделителни линии след инвазията на Русия в Украина. Първо, вижте другите важни теми от деня, подготвени от Биляна Бонова. В Украина се открива нов фронт около източния град Славянск, който се намира в Донецка област. През последните дни града е подложен на постоянен руски обстрел. При атака в неделя там са загинали най-малко 6 души. Кметът на Славянск призова жителите да се евакуират. Сраженията започнаха да се приближават към Славянск, след като руската армия пое контрола над Лисичанск, последния бастион на украинските сили в съседната Луганска област. След падането на Луганска област, президентът на Русия нареди руските войски да продължат настъплението в Донбас. Украина се нуждае от 750 милиарда евро за възстановяване. Това заяви украинският премиер Денис Шмигал, който участва в първата голяма донорска конференция, която се провежда в Швейцария. Шмигал заяви, че само щетите по инфраструктурата на Украина възлизат на около 100 милиарда евро. По неговите думи, страната планира триетапен процес на възстановяване. Според властите в Киев, част от средствата трябва да дойдат от замразените авуари на Русия и на руските олигарси, които се изчисляват на 300 до 500 милиарда евро. Посланниците на държавите от НАТО подписаха протокола за присъединяване на Финландия и Швеция. Предстои процес на ратификация от 30-те страни. Протоколът дава възможност Хелзинки и Стокхолм да участват в срещи на Алианса и да имат по-голям достъп до разузнавателни данни. Но двете държави няма да бъдат защитени от клаузата за отбрана на пакта. Генералният секретар на пакта Йенс Столтенберг призова процеса на ратификация да стане бързо и да завърши още следващите месеци. Италия обяви извънредно положение в 5 области по поречието на река По, заради сушата, която според статистиката е най-тежката от 70 години. Засегнатите области ще получат 36 милиона и половина евро, за да се справят с недостига на вода и пожарите. Сушата заплашва над 30% от селскостопанската продукция на Италия. На много места в страната вече е обявен режим за ползване на водата. Заради намаляващите нива на водоизточниците в Милано спряха фонтаните. В Верона е забранено използването на питейна вода за битови нужди от 21 часа до 6 сутринта. От следващата седмица подобна мярка влиза в сила и в Пиза. Новините от Съединените щати продължават да пристигат, след като стрелец помрачи националния празник и 6 души загинаха на парада в Хайланд парк, Илинойс. Нашият сътрудник Симеон Гаспаров обобщава известното до момента. Здравейте, Симеон. Кажете, какво е известно до сега? Кое е новото? Фактите тук около случая излизат с всеки така изминута минута и става все по-ясно, че стрелецът е имал и психични отклонения, а също така е слагал символи на крайно дясна организация от Финландия. Боби Кримо, както се казва, нали, този, който е в момента подведен под отговорност, чака се да му се повдигнат официално обвиненията, но всеки момент може да се това ще стане, е бил привърженик на насилието. Той е, когато е отишъл да стреля, той е бил преоблечен в, някой казва, дори в женски дрехи, криел се, 8 часа е отнело на полицията да го открие, въпреки че той е живял в района, в където е станала стрелбата. Бил е подготвен тактически, което показва, че той се е готвил за този ужасен акт от много отдавна. Безработен е. Интересното около него е, че в едно от видеята, които преди малко пуснаха по американската телевизия, той представлява себе си като човек, който върви в съня си и не отговаря за постъпките си, не знае какво върши. Другото нещо, което имаше интервю с неговия чичо, който живее в същата къща, където обитава убиецът и неговия баща, и той каза, че
Той не е знаел откъде идва това оръжие и не мисли, че племенникът му е имал някакви индикации, че ще извърши такова ужасно действие. Но преди малко медиите тук пък разкриха, че бащата на Боби Кримо е бил привърженик на втората поправка на Конституцията и дори е слагал в социалните мрежи на така поощряващи факти, всеки да, че трябва да има оръжие. И дори когато е била стрелбата в Тексас, той също е бил да се запази оръжието, а не да се премахне. Това са нещата, които в момента, нали, излизат наяве, но картината е потресаваща. Още стоят столовете, където хората са стояли там на парада. Разказват, очевидци разказват, че в началото са мислили, че просто пукат така малки като заря нещо имало и не са обърнали внимание до момента, до който не са започнали да видят хора да се свличат окървавени на земята. Тогава всички масово така побягват, крият се по храстите, по близките заведения, влизат в къщите на хората. Било е ужас. Една снимка много добре описва случилото се. Един полицай, който върви и се държи за главата, не може да повярва, че това става в Съединените щати на 4 юли. Но има и нещо друго. Това не е единствената стрелба. Само за миналия ден, на 4 юли, на националния празник на Съединените американски щати, това бе седмата стрелба за деня. На други места имаше в Вирджиния, в Тексас, казаха някъде, а се оказа, че малко след стрелбата в Чикаго, подобна такава е имала и в Филаделфия, където двама полицаи са ранени, там още се издирва стрелеца. Доста тъжно отбелязване на празника. Благодаря, с твоя помощ ще следим какво се случва. Германия ще улесни достъпа на чужденци от страни извън Европейския съюз до трудовия си пазар в сектори, които изпитват затруднения с персонала. Проблемите по летищата показаха, че основната причина за кризата е липсата на човешки ресурс заради съкращаването на хора по време на пандемията. Това каза днес министъра на труда Хубертус Хайл. Войната в Украина също постави редица предизвикателства пред най-силната икономика в Европа и доведе до преосмисляне на политиката на страната. По тези теми ще говорим сега с журналиста Диана Иванова, която живее и работи в Германия. Диана, кажете, как се промени германския политически живот, германския политически дебат след началото на войната? Защото знам, имаше много упреци към Ангела Меркел, че водила такава мека политика спрямо Русия, бившия канцлер. Дори президента призна, че има грешки. Знаем, Щайнмайер беше преди и външен министър. Как това рефлектира сега в момента? Може би точно да кажем, че германски политически дебат е в състояние на промяна. Той продължава да се променя. Именно защото войната промени всичко. Тоест, изкара всички нас извън тези релси, в които сме свикнали да мислим. И въобще цялата идея на Германия, сближаване с Русия, вървене към приобщаване на Русия към европейските ценности, си видя, че този път в момента е блокиран от самата Русия. Тоест, не може да се върви по него напред. И това, което и вие казвате, в момента в Германия наблюдаваме криза на самата социал-демокрация, защото ако има някой, който исторически носи вина за това приближаване, за целия начин на отношение към Русия, това е социал-демократическата партия, която в момента управлява. Така че канцлерът Шолц има в момента едно много трудно наследство, което самата негова партия му оставя. Тук нека не забравяме и цялата история около провинцията Мекленбург-Форпрамен, където щеше да бъде дружеството, което управлява това са Газпром, ресурсите. Там има много неизяснени проблеми. Вероятно, министър-председателката на тази провинция, която също от социал-демократическата партия, може да се стигне до оставка. Въобще социал-демокрацията и това наследство в момента има едно основно преразглеждане на ценности. Мисля, че ако трябва да го кажем с една дума, дебатът, който в момента върви, е какво означава думата благосъстояние. Тоест Германия в момента е
на път да предефинира самия термин общество на благосостоянието. Значи, това е голямото постижение на Германия през тези години след Втората световна война. Тя постига и увеличава постепенно това състояние на благосостояние. Това е думата, която всички използват. И всъщност в момента самото общество започва предефиниране. Какво означава благосостояние? Означава ли да трябва да постоянните пътувания? Означава ли прекаленото отдаване на пари за отопление? Къде може да се спестява? И мисля, че в момента това общество... Това ми става любопитно, защото да не забравяме, че говорим за най-мощната европейска икономика, която сега дефинира какво е благосостояние. Приемат ли хората, че е възможно да трябва да се лишат от някои неща, да трябва да снижат стандарта си, или това предизвиква гняв и недоволство в тях? Много интересно, защото повечето хора, които аз познавам, с които разговарям, са абсолютно готови на ограничения. Това е общество, което е готово да се самоограничи, готово да си наложи. И всъщност може да погледам статистиките, примерно само май месец, една трета по-малко е потреблението на газ в сравнение с миналата година, например в самата Германия. Защото голямата цел каква е? Тоест Германия да не става зависима от Русия и да бъде все по-малко зависима от Русия. Така че тази цел, поставена още в този контекст, защо за Русия? От агресор, който в момента провежда политика на война, ние не трябва да бъдем зависими. И в името на тази цел хората са склонни на лишения, ограничения. Нека да, точно защото казахте, това е най-богатата, една от най-богатите икономики в света, водеща икономика в Европа, т.е. там има много, откъдето човек може да спестява. Т.е. самите хора преоценяват какво означава тази дума, и за мен това е едно от най-ценните неща, които се случват в момента, защото ако в думата благосостояние се включат повече социални права, повече социални отношения, това може да означава много за цяла Европа и за всички нас. Тоест, как гледаме от тук нататък бъдещето, вече от гледна точка на нещо друго, което има в думата благосостояние. Еднозначно ли е в обществото, или може да се каже какво има превес, поне ако не еднозначно, отношението към войната, към бежанците, към това кой в крайна сметка е положителният герой? Има ли такъв дебат в самото общество? Видяхме, имаше мощни демонстрации, но все пак знаем, че силно руско влияние, включително през германски политици, в Германия има. Този дебат, пак казвам, това е свободно общество, отворено общество. Той ще тече и продължава да тече и през медиите, и през хората. Има и, разбира се, и умората от войната. Войната продължава няколко месеца. Хората искат да правят своите планове за почивки. И в крайна сметка има и това усещане. Все пак войната не е у нас. Нали? И до каква степен тя ни засяга? Мисля, че това е нещото, което понякога се прокрадва. Засяга ли не наистина толкова много тази война? Нали? В началото всички казваха, войната е при нас, това е война в Европа. В момента има едно усещане, че все пак не е точно при нас тази война, макар че, както виждаме, с доставките на газ, това предефинира цялата енергийна политика на Германия, как въобще построяват най-от тук нататък. Продължавам да това усещането ми продължава да е, че е много ясно дефиниран положителният герой и много ясно се вижда кой е отрицателният герой в тази ситуация. Има големи разлики в източните и в западните провинции. И мисля, че източна Европа, източна Германия, точно както в момента Полша и много страни от източна Европа играят ключова роля в разбирането на този нов геополитически свят, по същия начин хората от източна Германия сега се усещат разбрани, защото те много по-рано са казвали, не се предоверявайте на Путин и неговата политика. Внимавайте с хората, които назначавате на тези постове. В крайна сметка Германия е лидер в преработването на комунистическата диктатура. Оказа се обаче, че именно хора, които са служили в Щази, се оказаха начало на всички предприятия на Газпром и в Германия, и че цялото това движение, за което тя, например, за нас, в крайна сметка нямаше никакво значение. Така че по някакъв начин има едно изравняване, ако щете, на значението на тъжестта на всяка една от тези провинции в общия европейски дебат. Така че това е много интересно. Някакси източната част на Германия сякаш става водеща в това разбиране защо и как да се отнасяме от тук нататък към Русия.
Вие сте журналист. Как стои въпросът в медиите? Има ли политическа коректност, плурализъм, различно мнение, това, което тук наричаме различно мнение? Има ли рупори на Москва, ясно отчетливи? В централните медии, в медийната среда, не. Тя е съвсем различна медийна ситуация, отколкото е у нас. Това не означава, че става дума само за политически коректно говорене, в никакъв случай, защото, пак казвам, голямата тема за Германия, въобще отоплението, как ще се отопляваме от тук нататък, ще струва ли 2 пъти по-скъпо или 10 пъти по-скъпо, това е съществена разлика. Тоест, това е дебатът, това е което абсолютно пряко засяга всеки германец. Така че това подлежи, разбира се, и този отговор в момент няма. Тоест, в момента никой не знае дали газта ще поскъпне 10 пъти или 2 пъти, както е досега. И какво означава, ако поскъпне 10 пъти? Това е всъщност тревогата. Значи, в германското общество в момента аз наблюдавам една тлеща тревога и страх. Тоест, къде отиваме? И до къде ще ни доведе това нещо? Тази несигурност, която ние всички в момента преживяваме, мисля, че тя ни обединява всички нас. И много ясното усещане, че ние трябва да направим всичко възможно, самото общество и самите политици, да не сме толкова зависими един от друг. Значи, това, което глобализацията ни превърне в прекалено зависими, да бъдем по-мислещи за себе си. Така че това са интересни процеси за наблюдение и тук аз виждам по-скоро здравото мислене на самото германско общество. В такива процеси, когато ти трябва да предефинираш колко ще ми струва на моето потребление, тук играе повече здравия разум. Тук пропагандата не може да се намеси. Как точно? Тоест, има много, много конкретни въпроси, които трябва да бъдат решени. И в крайна сметка, един от най-популярните политици в момента в Германия, това е зеленият политик Хабек, който много популярен от самия Шолц, от самия канцлер. Именно защото като зелен политик, който трябваше и трябва да проведе енергийната политика на Германия, именно промяната към зелените технологии, в момента той е натоварен с задача да намери решение как излиза Германия от зависимостта, без да се върне изцяло към въглищата, без да се върне към атомната енергия, но всъщност къде отива и как ще запълни тази дупка в момента, която се отвори заради войната в Русия. Това са въпросите. В смисъл, около тази енергийна тема е това, което всъщност фокусира целият дебат. И конкретното мислене на всяко едно домакинство. Защото всяко едно домакинство в Германия се отоплява или с газ, или с нафта. Тоест, има, разбира се, много нови технологии, но голямата мнозинството от хората в момента са пряко засегнати от това, което се случва. Благодаря за вашия анализ. Благодаря. Това лято много музиканти смятаха да подкрепят колегите си от Украина, като участват в популярния фестивал Одеса Класикс. Войната в страната обаче поставя рискове пред оркестрите. Затова лятното събитие се провежда в различни градове, като Талин и Солун. А кулминацията ще бъде в Бон с поредица от 7 благотворителни концерта. Те започват днес и ще продължат до 23 август в известната Бетовен Хаус. Един от инициаторите на събитията Симе Надежди за мир е цигуларят Даниел Хоуп. С това ви желая приятна вечер и до утре. Останете с БНТ.